Всеки един нов в криптото какво прави? Айде, само секунда да видя звука, дали ще чувате, защото е важно да чувате. Why am I selling here? Why did I buy high and then sell low? Well, my initial strategy was I was going to buy high and then sell higher. И вика, значи сега, каква ми е стратегията и какво се случва? Защо купих тук и защо продавам тук? Сега нека да ви обясня. Значи сега, купих биткоин на около 55 000 долара, което беше висока цена. Но аз го купих на висока цена с идеята да продам още по-на висока цена. Окей, има лойка. Купувам на 50, продавам на 80, нали? Има разлика. Добре. Има лойка. I thought it was going to go like this and then just keep going up. И съответно аз като купих ей тук, мисля, че пиво малко може да имаме дипче, обаче след това продължава нагоре и тъй като продължава нагоре, нали, аз ще продам нагоре и ще направя реализиран печалба. Така. But it didn't. So I'm gonna buy, so I bought high, now I'm gonna sell low. Така че аз вече купих на висока цена. И сега ще продам на по-ниска цена. Обаче... But then I'm gonna buy lower and then sell higher. That's... Но след това ще купя на още по-ниска цена и след това ще продам на по-висока цена и в крайна сметка всичко ще оправя и абсолютно правилно ще го изиграя този път. My new strategy. Това е новата ми стратегия.